Да, единственото хубаво нещо са трите точки днес. Според мен е слаба игра от двата отбора. Не знам, поне за мен не обяснило, поне за нас, защо така играхме, но важни са трите точки. Това е един процес от нашето израстване, което трябва да печелим мачове, които дори и слабо да играем. Ти хващаш, да кажем, втори период, който с новия тренер Александър Димитров. Как виждаш развитието на Брой до този момент, вече с няколко официални матча и с подготовката, която имахте възможности след втория матч, с матчът с Хикпо, скоро в Лига Европа, да направите и повече, да се концентрирате върху подготовката си. Как към момента Брой според теб? За момента, според мен, доста добре се развива отбора и мисля, че вече навлизаме и в ритъм. Момчета разбират какво искат треньорите и старат се максимално да го направят, и това ще проличи в следващите мачове, според мен, защото днеска нищо не пролича. А на какво даваш днеската сладочна игра? Еми, не знам, не мога да коментирам това, ако дам. Не знам, нямам коментар с днес. А какво ви каза Александър Димитров, ако не е тренер в Съвърхана, защото мина, видях, че? Нищо, браво, нищо друго. Какво очакваш от мача с Нефтохимик, започвате с победа именно като гост срещу Славия? Надявам се да вземе три точки и вече и по-добра игра, не само три точки, защото то е ясно, един път късмет, втори път късмет, трети път няма ни покрие, така че трябва добра игра всеки матч, за да може да печелим повече точки, най-важни точките.